Рам, пам, парарам, пам, пам, парам. Да, зад нас са точно. Само ми казва, идват. Идват зад нас са точно. Сега се караме по улиците на Нью Йорк. Искам да ви покажа Fifth Avenue. Това е най-хубавото, как? Най-известното. Разбира се, ако не дойдеш на Пето авеню в Нью Йорк, все едно, че не си ходил хрещени. Какво е това? Точно така. Ами да, ето гледайте тук магазини. Да, на Сливен сте бани ходили ли си? Това е. Ето го същото, само че тотално различно. Само че Сливен, Fifth Avenue е разкопано цяло. И не можеш да го минеш. Хубави такива има къщи магазини. Магазини тук има интересни. Има ли хубава карандела, бе? Еми, само на карандела не мога да седиш. Ето една църква с петолъчката отгоре. Това е положението. Това е дирижето Минки.